Простито. Не посягайте микрофона. Какво си избираш? Не пипай микрофона, какво си избираш. Почив... Ти много се развълнувал. Почивка ме, спокойно ме. Я си поеми въздух. Ай, сега кажи. Почивка в Турция. Почивка в Турция. Веднага. Ето. Заповядай. Получаваш ваучер за почивка в Турция. Заповядай, горе. Така. Добре. Искам да кажа, Перник, ти си моя град.